И здравейте хора, аз съм Троникс и това е трети епизод, мисля, че на Майнкрафт оцеляване. Аз преди клипа бях събрал някои неща, в момента се включа това 14 голд, имах още някакво, 11 часа, това ще ви излеча сега, но късно. Имам и диаманти, намерих диаманти, даже вече и диаманти на кефираме. И след малко мисля да разширим вече, да почнем да се развиваме все повече и повече, защото светът ни започва да се развива. Но не сме правили диаманти на карта. Така. И по-късно мисля да сляза пак само да все още малко диаманти, защото искам да не видя това. Останали са ми 2 диаманта за Jumping Table, даже да, това ще направя първо, ще ида да намеря малко обсидиан, да взема копната и след това ще почнем с разширяването. What? Много странен блок. Добре. Аз малко да го сложа. Това малко даже го качих нагоре, за да е много ясно. Тук естествено ще го направя по-красиво към да е. Защото така е малко грозно, да е доста грозно камера. И ще продължавам да следвам. Да, и недър портал да се направи с направя, защото ще е нужен. За да намеря и Blaze Rod и такива работи, защото искам да направя и Potion, естествено. Просто искам да се развия колкото се може най-много. В момента търся лава, не помня, трябваше да има лава. Да, ето я. Така. Ще го сложа това. Дома. Отдолу да не е лава, защото няма да бъде. Трябваше. Добре, така става. По-удобно ще е. Трябва да мисля, че 4 за Enchanting Table, не помня точно, но ще взема 5 за всеки случай. За да не се връщам пак, ако не са достатъчно нещо такова. Вече не трябва да го. Хайде, какъв е? Така. По-нататък, когато тук тази свърша с тази поредица, мисля да започна да снимам в сървъри. Аз имам един в сървър вече, но по-нататък мисля още да правям сървъри. Аз в един сървър съм администратор, не е главен администратор, ами админ. Но пак имам добри команди и си върша работата като админ. Въпреки, че доста хора има които банят, но те са хакери и дори много нагли. Имаше една, която 5 пъти съм я банал и казва, че още не е хак. Аз си виждам килаурата, но такива се лъжат малки хлопета. Още не могат да играят PvP и трябва да искат да играят малко. Добре, да се върнем тук на светът. Какво станаха? Малко. Защо така се бъква, не е ясно? Добре, 6 има за всеки случай, давайте да се качваме. Забравих, че ми трябва и книга, аз имах книги, но ги използвах всичките за жалост. Просто забравих, че трябваше книга. Ще се опомня, че да намеря крави някъде, просто за малко кожа. И иначе повече на мен. Няма.
Мината няма да е само това. Аз нататък ще има доста повече тунели, за да намерим диаманти, но ще е по-нататък, даже на 10 мисля да го направя като огромна мина си вътре с тунели, но ще е по-нататъчно, защото за този епизод ви казах, мисля да направя по-различни работи, така и ще направим. Но мисля, че следващият епизод вече мисля, че ще е това, което ви сега казвам. Трябва да проверя. Не, няма. И мисля и редстон системи, да има редстон ферми и такива работи, но в много по-нататъчни епизоди, вече в бъдеще се надявам, защото в момента нямам, не виждам и ето тук съм посадил шугъркейн за да водае, въпреки че казах, че на пясък по-бързо. Ще направя и шугър ферма, но ще е по-нататъчни епизоди. Аз сега имам друга от другите ферми, но ще правя в момента търся крави, да намеря ще събере тези дърва, но разни се в момента, защото няма крави. Трябваше ми крави просто. Когато имаше крави, бех намерил я само да гледам координатите. Потърсям координатите и ще се върна. Ще махнем да скамата така, да се види. Мисля, че наблизо имаше някъде крави, не мога да си спомня точно, но някъде тук имаше. Така си спомня. Много съм нужна крава. Няма една крава и трябва да това ще нататък ще ни трябва и кожа за често няма никакво такова. Но едва ли тук някъде ще намеря крава, защото какво да се прави? По-нататък ще ходя на по-далече, просто да не намеря само крави, защото крави не е. Трябва да намеря вече. Не знам. Крави. Ето слава. Не се отгубя се. Няма край. Някаква край просто няма ли? Да му се не види пък една крава да няма гати. Ви ходих и натам, когато още не снимах, просто за да потърся, но няма и натам никой не е крава. Ако не за съжаление ще използвам един минут и просто ще спална една топка първища. Само ми трябва да... Хайде, трябва да гледам кости.
в зонтата. Добре. Ето. Скоро ще трябва да направя често. Намерих лазурит даже тук. Но той не е много нужен, тъй като във версията на .8 вече на новата. Ти е нужен за енчантване. Може да енчантваш. Но не играя на 1.0, защото е с много силен компютър и ако играя просто много ще забива, както и ще снимам и аз съм 1.7.5. Крава на видно съм. Ходи къде не надо. Даже права аз казвам се включи един от аз дори не съм включил командите. Трябва да се търси. Ами ще търся. Само кокошки. Това чудо. Една крава да няма да гълнят кокошки. Кокошки. Как ти бъкаме сега с цели кокошки? Една крава няма пък пълно с кокошки. Само дано не се изгубя толкова. Защото не знам как се върна, ама името на кравите си ще направя. Ама не се работи. Имаме една крава, има прасета, имаме крава, няма. Дай това да го крава. Ги убия. Въпреки, че ще ми трябва да ги размножавам, както ви ще има да ги довеждам къщата. Ще продължим с другите работи по къщата, защото добре така. Малко пясък изтекла. Да. Тук. Ето прибрахме се. За ще ще слагам пак. Как се не е тази и добре. Да продължаваме. Я сложим чакаме каменното.
ще слагам. Ето 13 левел съм вече, но като няма кожа, какво трябва ли ти скрия? Мисля да направя нещо като зал. Ще го направя ето така. Е така ще направя, така да го направя или ето. Този диван ще го вдигна. Това няма да се види, че така, ако си мислите. Естествено ще го поправя. Просто като за сега, за да мога да... Още малко ще се дигна. Ето тук ще почна да направя като само. Само може тук ще сложа така. Браво да се малко не направим. Какъв е този бък, бе? Прави нещо тук. Но нямаше. Даже ето покажа. Прави. Дойде това това ще го чистя. Направя другата ферма или там може по-надолу. Ще видим. Не знам. Ако се питате защо съм с друг скин, ами имам още един акаунт. Затова съм го сменил малко, за да разобразя за друго, почва съм за другото скинче. Така. Може да ги енчант, но ще е много по-добре, обаче аз не съм малко да направя всичките книги, рафтове и сега. О, какъв съм тъп! Аз съм много тъп!
Ма аз мога да ги чупам. Абе, аз съм тия простите. Ето. Така. Разбира. Чакай, само. Тук да направя. Ще ми дам само една книга. И ето го готово, имаме enchanting table, сега вече се развил. Ето тук е сложно. Ето само това като идва в фара, аз ще събера кварци, може да пограда тук някакво enchanting table, както с другите страните да са кварц. Мисля, че така доста е по-хубаво. Но ще видя, защото е пак и доста ще намеря, с нея проблем. Само тук така. Мисля, че има още. Не, добре, вече това ще е по-добре. И кой е 12? Нищото. О, ефективност дава, това е хубаво. Все пак. Но, много се чупи сега. Както и още малко време, ще очаквам лопатата, въпреки че искам да направя тук по тук да стане като обмисля като тераса и там че слагам често, нещо подобно, не знам точно, само защото ще го измисля, не е проблем. Ако имате някакви идеи, пишете на коментарите, както казах в първи епизод, това може да ми помогнат. Може да ми пращате линкове за някакви интересни ферми или ще каквото да е. Просто ще ги погледна, разбира се. И ако наистина хубави са и я ще ги взема, защото аз не съм много добрите строители, просто каквото ми дойде да ми. Ето така, това да се прилича на нещо. Ще го направя. Това тук ще го отидем малко. Няма да си така. Това е... Ето така да се случи. Тия дървета
По-добре да седи тук. Добре. Това ще го върви с обратно естествено. Така. Много клипът ви хареса, естествено. Много ще много ви харесал. Абонирайте се и може да вижте в коментарите, когато казах за идеите и да го харесате своя клип. Много ще се радвам, ако ви харесате, защото все пак снимам скоро и хубаво, когато те ще харесат клипът ми, защото като знам, аз сега ще ви мога да се подпомогна. Това така ще е. Само това така ще е. Ето, както видите да вече. Добре. Сега това стига. Тук на толкова. Да. Само да го така. Абе, какво става, бе? Що така се бълва, не ми е ясно? Гледай. Еш. Уф, така да разбира. Ще го правя дърво. Си покажи. И тази това мисля да е чест трудно, то не е точно чест трудно, защото по-нататък ще го направя специално си помещение. Тук просто като време да се слагам нещата, защото виждате, развива се света и повече активнече, да ви бъде честно. Така. Добре. Добре. Тук. Дано се получи тук хубаво, защото не знам. Дано да ви хареса и на вас, естествено. Така.
сега. Лопатата почва да се шупи. Все повече. Така. Така, за сега мисля, че се получава доста добре. Лопатата ще свърши тя. Толкова просто. Защо е забрал това скучно момента? Пробва да идва. Колкото сладът. Тук ще сложа стълби с така. Ами защо така се получава това нещо? Много странно. Какво да правиш? Ударе бък. Добре, момента не трябваше да откарвам мисля да откарвам тук. Заво. След като направя и по-мисля това да е за епизода, другия път ще го върши и ще започна вече с друго. Днес ще бъде важно, но има много по-важни работи да се направят, колкото често. Дали ще ми стигне толкова дърво за това, не знам, но има дърво, има. Но хубаво се получава. Да. Свърши. Ще ги взема.
Така, добре, тук хубаво се получава. Става нощ. Ще го изсветваме. И ще пренесеме тук честовете с работите. Ето на тази страна. Сега пък по-нататък тук сложиш. Още. Да, ето. Трябва да ходя и за дърво, както виждате. Сложи. Само това. Ето. И както да видим, плаче се. Добре. Ето. И за другият епизод вече тук ще го направя по-хубаво. Ще има огради, ами това ще го разчистя. Естествено няма да се види така, защото е много грозно. И ще има доста по-добри промени по къщата. Светът, както видите, вече ви се развива. И това е много хубаво, развива се доста добре. Ето, добре. И това мисля да е за тук. Дано да ви е харесал. Ако ви е харесал, абонирайте се и го харесате. Довиждане!